Базирана ли е Five Nights at Freddy's на реални събития? Нека ви разкажа за американска верига ресторанти, наречена Chuck E. Cheese, която отваря 1977 година. И има стряскащо много прилики с познатата ни игра Five Nights at Freddy's. Приликите са очевидни. Аниматрониците, пицата, аркадните игри. Всичко е едно към едно. Но нека го направим малко по-страшно. 1993 в Колорадо се случва престрелка в ресторант Chuck E. Cheese, където 4 души от персонала са убити на място, а 5 е тежко ранен. Също така преди години са пуснати слухове за 5 деца изчезнали в ресторант на Chuck E. Cheese, което е пълна лъжа. Отговаряме с нова въпроса тук. Five Nights at Freddy's не е базирана на реални събития, но можете да се абонирате за канала ми за още интересни истории и легенди. Пък и кой знае, може това да е вдъхновил създателя на играта.